Многая лета, многая лета, многая лета. Дългочаканият ремонт в Хасковската хемодиализа най-после е факт. Чудесна придобивка за областта. Следствие на изключително доброто управление, нещата се случват. Надявам се да са живи и здрави колектива, да работят усърдно и успехи. Отделението е изцяло реновирано за сумата от 230 000 лева. Средствата са отпуснати от Министерството на здравеопазването. Ремонт е до някъде вярната дума. За мен по-вярната е, че това е новата хемодиализа на Хасковската болница, защото тя в момента е почти удвоена като помещение, като обем, който може да вече да в него да има 22 поста, които едновременно да обслужват 22 човека. В основната зала за хемодиализа има 18 нови легла и също толкова апарати. И е добавена нова част към съществуваща водоочистваща система. Вие спомняте ми репортажите от Виден, за какво се случваше, в която вече ние имаме възможност, нали, към старата, когато надградиме, вече може да ползваме 22, 24 до 25 апарата. Тоест тя може да издържа такова натоварване. Отделението обслужва около 65 пациенти от област Хасково. Днес 14 от тях бяха на процедури. 66-годишният Теню Маринов е на хемодиализа от 3 години. Има голяма разлика. Има коридорите бяха окъртени. Тук лечеше насякъде капал, беше такова. Мъчаха се хората, но след ремонта стана свежо. Такава е неболестта, че щем не щем, трябва поне 3 пъти седмично да сме тук. Иначе натрупваме вода в организма, трудно се диша. Като дойдем тук на втория, третия час, вече ставаме нормални хора. Най-важното е да е в удобство на болните. Всичко е направено по европейски стандарт, така че и болните са доволни, и ние сме доволни. Надявам се, че ще се подобри и тяхното здраве, тъй като апаратите са нови, хубави са. Обстановката е идеална в санитарно отношение. Изградено е и ново помещение, в което да бъдат отделени пациентите с влошено здравословно състояние. Благодарение на труда на тия хора, които са зад мен, че общия брой на пациенти, които се обслужват вече в Хасковската хемодиализа, бавно и полека почна да нараства. А имаше един период, в който пациентите почнаха да се отдръпват от нашата хемодиализа. Първо заради условията основно. За нуждите на отделението от болницата са закупили и два нови автомобила на лизинг, с които удобно и бързо да се транспортират болните.